Искам да започна това видео с нещо хубаво, защото в реалният живот много малко хубави неща ни се случват. Подариха ми цветът. Да, много е хубаво. Та вече мога да ви показвам моите нови придобивки. Макар че съм малко решила в крайна сметка да ви покажа какви са те, защото смятам, че ще ви бъдат интересни. Значи, първото нещо, което си взех е очин. Мислех да не ви го показвам, но реших да ви го покажа, защото е твърде хубаво, за да го запазя само за себе си. Този диамантен гоблин с клетка в Париж представлявам ето е тази картина, заведението, и се вижда Париж. Вече малко съм го започнала, както виждате отгоре. Взех си и чакайте само да не бутнем камерата. Взех си и ето тези неща за гоблина. С това вече го пробвах, за да може повече диамантчета да се слагат наведнъж, тъй като когато имате огромно пространство, където трябва да слагате едно по едно диамантче, отнема много време и е досадно, и реших, че това ще ми помогне, обаче ми усложнява живота още повече. Пробвам го за първи път и малко трудно ги намествам на правилното място и не знам дали ще го ползвам. Ще видим дали ще успея да се оправя с него. И нали те заредих? Писна ми от тебе да знаеш. Писна ми. От тебе от всички ми писна. Така, няма да падаш. Няма. И така, след краткото прекъсване заради този хубавец, който постоянно ми пада, гимбала, не е до високото гимбала, мога да ви покажа моите нови покупки. Това казвам, те не са много. Останете до края, защото има една много готина буска, която искам да я споделя с вас. Може да облека, за да ви я покажа как изглежда. Взех си отново ето тези дезодорантчета на Белия, тъй като са лимитирани и вече са почнали да се изчерпват и когато свършат съответно ще реша да няма да ги има отново. А когато пробвам някакъв хубав продукт, който винаги се оказва лимитирана серия, си изкупвам после всички останали възможни, защото когато свърши няма да ги има. Този шампуан съм го ползвала адски много пъти с чесане, с кератине и колаген и доста добре подхранва косата и я кара да расте по-бързо, т.е. стимулира растежа на косата от скалпа и от корените и от така нататък. Не знам какво говоря вече, той е много хубав, препоръчвам ви го. Така, следващото нещо, което съм взела е от един индийски магазин. Да, камъкът не съм го прибрала. Тоест, не камъка, а минерала. Сега се връщам. Стойте тук, не изчезвайте. След 3, 2, 1, аз се появявам тук отново.
Взех го. Не се разпада, иди. Не, аз просто не мога повече. Значи тук с нощта съм си окапала дънките. И уж ги изчистих. И сега гледам петното седи. Обаче седи под формата на сърце. И не мога да променя къде е любовта, защото нещо не я виждам. Не мога просто. Добре, да не се отклоняваме от темата. Така. Ето го минерала. Това е пустиня роза. Пустиня, както искате го наричате. Ето го. И това е минерал, който премахва негативната енергия. Другото нещо, което си взех ето това зарче, пак от минерал. Забравих какъв е минерал, от който е направен. Значи, защо съм го взела? Взела съм го, защото преди биех гаджето си постоянно и той нямаше момент, в който той да ме бие. И съответно искам отново да започна да бия. Аз не се сърди човече, защото така не може. И си взех този зар с минерал, който се надявам да е вълшебен и да не ме предава в игрите. В битките. По-точно. Така. Взех се и тук едни два пръстена, които сега ще ги сложа, за да го видите по-добре. Значи, това мисля, че беше тигровото око, а другият е ето този, който е слънчев камък. От слънчев камък, много блести на живо. Не знам вие там как го виждате. Така. Всъщност, да се седят на мене. И другите две неща от този индийски магазин са ето това малко пръстенце и тази гримничка от не знам какъв минерал, но много ми допада, защото лятото много обичам да нося бижута, но нежни, те са точно нежни, идеални за моята длан. Колко поетично говоря. Тъй. Сега, къде са ми нещата от ден? Добре, старая се видеото да не е много дълго. Така че ще забързваме. Добре, ето тук са нещата от ден, половината, другата половина е друга турба, но ще се върнем за нея. Взех си една четка на Ebelin, това е марка на H&M за такива четки за гримове. И ми трябваше много, тъй като сега ще видите един продукт за устни, който много трудно се нанася. Просто аплекаторът му е под формата на... Днес ще снимам ли видео или няма да снимам видео? Не знам причината, по която телефона ми постоянно пада от стойката. Мисля не, че пада ми стойката, просто се килва и не знам дали се дължи на батерия, на повреда. Просто не мога да си го обясня. Та тук къде стигнахме, да. Взех тази четка за поставяне на червило. И ще ви обясня защо се я взех. Ще видите по-късно един продукт, който има апликатор на сметана и много трудно се нанася. Явно вече се досещате кой е. Един от новата шоколадова серия на Essence, много хубава. Вече си взех същите неща един път, сега ще си ги взема и втори път, защото са много хубави. И знаете, вече ви споменах, че лимитираните серии се оказват много по-хубави от
обикновените неща, по принцип, които ги въведем. С това си ги взимам за втори път, когато науча хубав продукт, защото така съжалих, че не съм си взела едни с шоколад и лещници аромат. Комплекти от колените, там има комплекти. Ще ви го покажа, защото не знам как да го обясня много хубаво, не знам просто как обяснявам. Сигурно зле обяснявам. Няма така да стане. Няма така да стане. Ти сериозно ли ме снимаш са наклонено? Така ще снимаш и няма да падаш. Чурима. За ето този продукт ви говорих от колените им колекции, когато бяха просто уникален и съжалих, че не си го взех втори път. Исках да го пробвам, тъй като отварях удареците си, мисля, че на видеото в YouTube. Исках да си го запазя за видеото и не съм го ползвала. Но знаех, че ще ми хареса и въпреки това не си взех втора опаковка, в смисъл втори комплект от същата серия. И съжалявам и до ден днешен. Така че, когато си харесате нещо от лимитираната серия и ви хареса, вземете си го втори, трети път, за да имате за по-натам, защото като свърши край няма го вече. Така, къде стигнем до ето това нещо, за което нямам търпение да го отворим заедно. Само, че може би ще го отворя и после ще пусна видеото. Ето този балсам за устни, виолетов на цвят. Аз напоследък съм луднала по това виолетово, просто не защото чак толкова ми хареса като цвят, а защото ми седи много добре като дрехи. Като грим не знам много добре дали ми седи, но като дрехи да. И ето този балсам. Джък и Бомб нарича, не знам точно как се произнася, сега ще го отворя и ще го пробваме заедно. Гледал съм го от сумъче време, щях онлайн да го поръчам, защото никъде не го намирам. И разхождам сега с папирочка, влизам в DM и какво да видя? Това нещо краси един от рафтовете. Направо си го грабнах и си го взех. Отворих го. Сега започват продуктите главно от H&M. Моментът на истината. Много интересен звук издава. Има аромат на боровинка. Сега ще го случнем, само да видя как. Леле, това е много добър балсам, веднага се разнесе. Не съжалявам, в момента не мога да го пробвам, тъй като съм с... Сега ще ви покажа с кои съм. Ама това защо? Няма връщане назад. Ама сега как ще го затворя така? Да, то може да се затвори, ама... Що не са го направили да може да се връща назад, бе, хора? Върни се. Не ще да се връща. Или аз не знам как да го върна. Или ще направим като хората, или не са го направили да не се връща, способна да се прибира балсама, много шантава работа. Това ще го разучиме. Но сложното изглежда много добре. Просто ще си махна това от устните после. Няма се да налепне. Мога и да ви покажа как са дядосните. Ще видим. Ето това видим, че ще стане много дълго. Не знам от колко минути снимам. Може би една показва. Взех си от техните много хубави сапуни.
Любимия ми е този с мед и мляко и другите с, разбира се, с алоe верато също са много хубави. Препоръчвам ви ги с две ръце, както се казва. Да, ето това си го взех главно заради това, защото как почва с тия етикети да ги слагат много мразя, но какво да се правим. Значи преди да дойде в DJ, аз го видях в един друг сайт и се го поръчах и вече съм го пробвала и много ми харесва. И си го взех пак да го имам, защото е лимитирана серия. Май. Мисля, че е. Точно сега ли ще се разпишат? Добре. Тук това няма и го казвам, няма смисъл. Имам и спиралата. Да, забравих да взема и спиралата с мене. Но вие може да се я видите в Google или когато сте в магазина. Молив за очи. Мисля, не за очи точно. Това са сенки просто. Сенки под формата на молив. Много са добри. Аз в момента съм с тях, както виждате. Много са хубави. Ето този скраб за ръце. Много ви го препоръчвам. Много е добър. Понеже аз зимата много ми се напукват ръцете, а сега пролита вече много по-малко. Си взех ето тези ръкавици, които както виждате за пръстите са свободни и никога не съм виждала такива и понеже това много ми харесва. Смятам, че и маската за ръце ще ми помогне. И последното нещо, което съм взела от новите им пачове, разбира се имаше много по-готини, но и нестандартни, които не знам точно как биха се сложили, нали, под околото. В смисъл, те ще сложат, но не покриват точно околочната зона. Някакви са шантави, вие може да ги видите. Аз си взех ето този тип. Чудех се дали да си взимам още едни, но аз имам цели 60 броя някъде. Вече са по-малко, защото съм ги ползвала, но те ми стигат за доста месеци, защото аз не ползвам и много, но ми харесват и техните пачове, затова реших да пробвам първо едните. Все пак са нови, да видим дали са окей. И за тези, които са останали до края, за интересната част, да видите бузата ми. Много е сладка. Жълтичка, пролетен цвят, такъв летен даже. Много ме отваря този цвят и затова реших да си я взема. Разбира се, е намачкана, няма как. Но просто я взех заради тази паднелка. Много е сладка. Много е хубаво. Може да видите как ми стои. Пропуснах да ви покажа и ето тези неща от Пепко. 3 на брой с много. Тоест 2D. Така. Първото нещо е този органайзър за гримове. Взех се го специално, за да се подредя ето тук и в ето това отделение спиралите ми, моливите ми за очи, тъй като вече стават много и няма къде, в смисъл не че няма къде да ги слагам, държа ги в един несесер, но то е адски неудобно. Гледам дали не съм с якито. Ще забравих дали съм с него. Там не се отклоняваме. Главно заради това си го взех. Тук не знам все още какво ще държа, но ще видим какво ще е. Тук ми хрумна да се държа маските за лице, но може би ще се държа сенките. Както казах, сенките. С вече с диалект говорим. Да, първото е това и другото нещо са две еднакви купи за ядене. За супи. Аз супа предимно ям в тия купи. Купите дем. Ето ги. Имаше и такива плоски плитки, нали, които също мисля да се закупа, за да станат комплекти отдолу. Под това под супника ще да кажа, под купата да се държи и така, за да не капе на масата, нали,
Не знам как да го обясня. Та много ми хареса заради нестандартният и външен вид. Заради релеф тук и заради ето тези детайли. Просто сякаш е леко ретро стил, което на мен много ми харесва. И в крайна сметка това си взех. Още. Това беше видеото. Ако ви е харесало, знаете процедурата. Това беше видеото. Ако ви е харесало, ударете палчето нагоре. Много ви се моля да го ударите, защото каналът ми никъде не върви. Но в крайна сметка, ако не ми потръгне канала, аз не искам да съм известна. Искам поне 1000 човека да се интересуват от мен. Мисля да тръпна с нетърпение за следващото видео, но все пак ако не стана интересно на хората, поне ще си имам нещо за спомен от този живот. Така че ударете палчето нагоре, ако ви е харесало видеото, ако не надолу. Абонирайте се, за да получавате известия при всяко мое следващо видео. И до нови срещи!